Хора, искам да ви покажа една игра. Ето играта. Видях я в TikTok и видях някакви неща. Елате да видите. Идвате тук. Виждате най-нормално, сигурно тя е стигнато там, но не. Так. И идвате тук. И ето и нещо, ще му направим малко тъй. Така. И стана това. Всичко е паднало. Буквално. И някакъв боб праща покана, ама аз не я приемам. И по-добре не я приемайте, според мен. И смисъл, вижте какви страшни игри правят хората. Дори аз. Ето. Какво стана? Изкарама буквално. Не знам, ама той нещо мисля. Не знам как да я репортна обаче тая игра. Ако изобщо даже може, бих я репортнал. Защото това не е нормално. И ай, чао.